Честит празник, българи! Днес, освен преклонение пред българската писменост, език и култура, се отдава и почет на светите брати Кирил и Методий, както и на техните ученици. Всяка година, за съжаление, по всички медии се пропагандира с цяло гърло как Кирил и Методий са гърци, славяни или дори македонци по произход, но за тезата относно български им произход упорито се мълчи. Честит празник, българи! Днес, освен преклонение пред българската писменост, език и култура, се отдава и почет на светите брати Кирил и Методий, както и на техните ученици. Всяка година, за съжаление, по всички медии се пропагандира с цяло гърло как Кирил и Методий са гърци, славяни или дори македонци по произход, но за тезата относно български им произход упорито се мълчи. В настоящето видео за съвсем кратко време ще можете значително да обогатите знанията си за двамата братия и да се убедите, че не случайно българският народ почита с такова дълбоко уважение своите най-велики български просветители и културни водачи. За да изведа доказателствата, се позовавам на мненията на водещи български историци, като това са професор Божидар Димитров, професор Пламен Павлов, професор Ана Кочева, професор Донка Петканова и много други. Нека не забравяме, че цялата тази рубрика е посветена на покойния професор Божидар Димитров. Поклон, професоре, никога няма да бъдеш забравен, както и твоето дело. Името на Методий преди замонашването е с български происход – Страхота, а на Кирил – Църхо, също с български происход. Тези имена доказано присъстват в старобългарския именен списък. Сведения за българските им имена намираме при Хавел Салански, Павел Странски и Ян Комейски. Още едно допълнително потвърждение получаваме от сборника за духовни песни на пастор Матей Вацлав Штейер, съдържащ химн за двамата светии Църхо и Страхота. А в откритата през 1976 година от Божидар Димитров хроника във Ватикана се разказва за моравската мисия на двамата апостоли, като се уточнява, че Методий е наричан Страхота. В Магнаурската школа в Константинопол, където братята са изпратени в юношеската си възраст, липсва факултет по славянска филология. Следователно, те няма къде да научат толкова добре славянския български език. Тоест, той със сигурност трябва да е техен майчин език. Житиеписецът на пространното житие на Кирил, Климент Охридски, е написал за него, че се е родил на чужда земя, а не в своята, което е сериозно доказателство, че не е румеец, грък по происход. Отново в пространното житие, на въпрос на хазарските домакини какъв е санът му, Кирил отговаря: имах дядо, много велик и славен, който стоеше близо до царя, но когато отхвърли дадената му чест, той бе изгонен и отиде на чужда земя, обедня и там ме роди. Аз потърсих предишната си прадедовска чест, но не можах да я постигна, защото тук съм Аданов внук. Това откровение на Кирил дава основание на някои учени да приемат, че Кирил и Методий са потомци на семейство, което е второ поколение из граници, явно от род, чуждестранен, невизантийски, високо поставен, някога принадлежащ към двора на неизвестен цар. Тъй като по това време титлата цар носил само българският владетел, те правят логичния извод, че семейството им най-вероятно принадлежи към българските придворни кръгове. Неоспорим факт е, че по време на междуособиците в България през 8 век, много благородници са принудени да избягат от България в Източната Римска империя. В пространното житие на Свети Методий четем, че всички солунчайни говорят чисто славянски. Задължително е да се отбележи, че някакъв абстрактен славянски език няма. Има езици съответно на поляци, руси, украинци, българи, сърби, чехи, словаци. Но такъв славянски сам по себе си нито е имало някога, нито има в момента. Солунчани са говорили езика на местните български диалекти и това е доказано многократно. Професор Ана Кочева и други лингвисти доказаха как народните говори до днес отразяват чертите на езика на Кирил и Методий. Така че когато те сътворяват езика, светите брати очевидно ползват един много по-широк набор от българска лексика и тя засяга, разбира се, както Южна Македония, така и Родопите, но дори и по-далечни ареали на тогавашния старобългарски език и българска територия. Често сред учените възниква въпросът дали братята са с древен български происход или славянски происход. Някои биха казали, че няма как Кирил и Методий да имат древно български происход, тъй като славяни и прабългари са говорили на коренно различни езици. Според остарелите комунистически теории, прабългарите, които имат тюркски происход, стават част от безкрайното славянско море, в което постепенно се отдавят. Според същите тези теории, древните малобройни и малокултурни българи не оставят нищо значимо след себе си, след основаването на България през 681 година.
но това абсолютно не отговаря на истината. Всеки сериозен съвременен историк подкрепя тезата за иранския произход на древните българи и отхвърля тази за тяхната малобройност. Дори в многотомната история на България, издадена по време на комунистическата власт, е написано. Смята се, че в 4-то хилядолетие преди Христа е съществувал общ индоевропейски език, от който по-късно се формират славянските, германските, иранските и келтските езици и диалекти. И днес роднинската терминология, наименованията на най-старите уръдия на труда, терминологията на домашния добитък, ловът и пчеларството имат общи корени. Преди да бъдат утвърдени литературните езици, базирани обикновено на един от диалектите, различията в езиците на тези групи народи, спадащи към индоевропейската общност, са били още по-малки. Казано по-просто, между 7 и 9 век славяни и прабългари, живеещи на територията на България, са общували помежду си на близки езици, произхождащи от общия някога индоевропейски език. И най-вероятно са се разбирали и без преводачи. Уеднаквяването на лексиката и граматичните правила е ставало непрекъснато в ежедневния живот на разположените едно до друго славянски и прабългарски села. В армията, в градовете, в резултат на особено честите смесени бракове през периода. Впрочем, спорът дали братята са българи, т.е. прабългари или славяни също е излишен. Това е така, защото в продължение на векове в района на Солун се заселват славянски племена, които в периода 7-9 век се обособяват в тъй наречената източна група, наричана в световната научна литература българска група. Още в средата на 9 век, няколко десетилетия преди покръстването, от хрониките, чужди и български, изчезват имената на всички славянски племена. Както пише дори скопският учен Иван Микулчич, поданиците на България от Карпатите до Егея и от Адриатическо до Черно море започват да се наричат българи. Всички тези доводи отговарят на въпроса за народността на свети свети Кирил и Методий напълно еднозначно. Добре известно е, че в краткото житие на Константин Кирил се твърди, че Кирил е родом син българин, а в краткото житие на Методий се твърди, че светецът е учител на българския народ и българин родом. Преди мисията при хазарите и прочутата мисия във Великоморавия от 863 година съществуват данни за друга тяхна мисия, тяхната първа мисия, тази по поречието на река Брегълница на територията на тогавашна България. Тази мисия, осъществена преди 864 година, най-вероятната дата за обявяването на християнството за държавна религия, според източниците братята покръстили 54 000 славяни язичници, а предполага се в град Равен самия Борис. Кирил и Методий не биха могли да проповядват без разрешението на българската държавна власт в Брегълнишко, т.е. без разрешението на самия владетел Борис I. Странно е, че учените и публицистите забравят този източник, солунската легенда, разказващ за събитията или се опитват да оспорват достоверността му. Нормално е. Той решително не пасва на предварително избраната теза, че Кирил и Методий нямат нищо общо с България и с Борис I. Брегълнишката мисия пък е прекратена най-вероятно от византийския император, а и от патриарха, които са били сериозно обезпокоени от успеха. Впрочем, византийската държава няма никакво намерение да дава богослужение на славянски език нито на своите славяни, нито пък на българите, защото това е било едно от основните оръжия за постепенното ерозиране на българската държава. Стратегическа цел номер едно относно външната политика на Византия. По всичко личи, че Брегълнишката мисия се е състояла в края на 50-те години и е послужила като проба, целяща проверката и годността на азбуката и преводите, които са създадени в 855 година според черноризец Храгба. Експеримент, наблюдаван лично от Борис I. Византийският император и Константинополският патриарх няма как да имат свръхчовешки способности, за да предвидят буквално как през 863 година, т.е. 8 години по-късно след създаването на азбуката, великоморавският княз чрез нарочно пратеничество желая проповедници, които да въведат във Великоморавия богослужение на славянски писмен език. Славяните в Византия са покръстени още преди 100-150 години и практикуват християнството на гръцки език. Християните пък в България, доколкото ги има и по произход са българи, славяни и гърци, също практикуват християнството на гръцки език. До други славяни Кирил и Методий просто нямат достъп. България прегражда пътя на север към чехи, поляци и сърби, а печенегите и хазарите пътя към руските славяни. Единственият начин да се обясни внезапното и на пръв поглед странно оттегляне на Кирил и Методий в манастир, за да създадат азбука и писмен език, които не са нужни на Византия в този момент,
е, че в действителност поръчителят на азбуката не е византийският император, а цар Борис I. Между другото, съществуват данни за контакт между сестрата на Борис и Кирил, които са били съученици в Магнаурската школа. Тоест, изобщо не е очудващо, че братята и Борис са установили контакт още тогава. Това е било напълно възможно. Подобна картина рисува и чешката легенда, което допълнително затвърждава доказателствата за осъществената брегълнишка мисия, която е първата на двамата братя. Доскоро брегълнишката мисия на двамата братя се смяташе за легенда, но все повече се оказва, че не е. Македонски археолози преди няколко години откриха град Равен, който е описан в изворите за тази мисия. Самият му откривател Иван Николчич от Скопския университет пише: това е една малка плиска. В проложното житие на Кирил е записано: след това отиде при българите, проповядвайки Христовото учение. Пак за същото свидетелства и Моравската легенда, където четем: като тръгнал, първо пристигнал при българите, които с Божията помощ обърнал със своята проповед във вярата, като продължил оттам, пристигнал в страната Моравия. Градешкият летопис, съставен през 12 век в манастира Храдич при Олмуц, Моравия, съдържа кратко известие за дейността на Кирил и Методий в Моравия. В него пише: в същото това време Кирил и Методий, които били изнамерили българската азбука, проповядвали Словото Божие на моравците. Не случайно е записано, че братята изнамират българската азбука. Да се отговори на въпроса кой е истинският поръчител на глаголицата, при това положение не е трудно, а и при наличието на толкова преки и косвени доказателства за контакт между Борис и братята. Не е и толкова трудно, след като самите моравски летописци определят азбуката като българска. Според архиепископ Теофилакт, който записва подробно своите изследвания върху живота на светиите, пише: понеже българският народ не е разбирал божествените писания, изложени на гръцки език, светците Кирил и Методий изнамерили славянската азбука и превели боговдъхновителните писания от гръцки на български език. Тук се говори за български език, а не за славянски. Освен това е назована причината, поради която двамата изнамират славянската писменост, за да бъде просветен българският народ, а не великоморавският или някой друг. Това откровение съвпада с данните за първата им мисия в България, която толкова усърдно се премълчава. Според краткото житие на Климент Охридски, написано от Димитър Хоматиан, пръв той Климент, заедно с божествения Наум, Ангеори и Гораст, усърдно изучил свещеното писание, преведено с божествено съдействие на тукашния български диалект от Кирил, истински богомъдър и равноапостолен отец, и отначало още бил заедно с Методий, известния учител на благочестие и православна вяра на мизийския, т.е. български народ. Поредният извор, подкрепящ тезата за българския произход и дело на братята, е Скопския Миней. Той е познат по 12 преписа, най-старите от които се отнесат към 11-12 век. Скопския Миней предизвиква особен интерес, тъй като езикът на Кирил Методиевите книги се схваща като български и че Кирил проповядва християнството между славяните с български книги. Цитирам: книга ми, българска ми. Ако приемем, че светите братя са гърци, както на 24 май ще чуете многократно, как тогава са могли да възпроизвеждат сложния за гръцкото ухо език и още по-трудно произносимите за гърците фонетични звуци като Ж, Ч, Ш, Щ, Ъ, Й, както и големите и малките носовки? Как? Ако братята Кирил и Методий бяха гърци, те отдавна щяха да са канонизирани като светци от гръцката православна църква, както това стори българската православна църква. Защо митът за славянските братя Кирил и Методий е опасен за България, уронва нейния престиж и омаловажава най-значимия и културен принос към човечеството? Ами най-малко защото за славянски народи се считат още сърби, хървати, поляци, чехи, словаци, словенци, украинци и руснаци. Българите също са част, с всичките оговорки, от това семейство и признавайки първоучителите просто за славяни, автоматично ни изравнява с останалите народи и държави по принос към този епохален културен успех. Абсолютно безочие и българомразие трябват, за да не се вземат най-сетне под внимание всички извори, които свидетелстват за това, че светите братя са българи, работили са за консолидирането на формиращата се българска народност,
работили са под скиптъра на свети цар Борис I и в името на българската държава. Има достатъчно доказателства за българската принадлежност на свети свети Кирил и Методий. Тезата за българския им произход трябва да намери своето заслужено място до гръцката, общославянската и за мое огромно съжаление до македонската. Дори последната е по-позната от българската. Това е срамно и ние ще се борим това да се промени. Защото това е най-значимия културен принос на България към цялото човечество. Поклон пред светите братя Кирил и Методий, български просветители, поклон и пред покойния професор Божидар Димитров, който посвети толкова много за това да изкристализира истината около тези две свети личности в българската история. О, неразумни юради, поради що се срамиш да се наречеш българин?